Намирам се на връх Попа в още се бъдат Западни Родопи в резерват Червената стена. 1300 метра и нещо. По-ниско от Червената стена е оттам си до отзад. Това е едно параклише. Много хубава гледка има като за този район. Добре. Дъното се вижда връх Персенг, само тук нещата са ми познати не толкова много. Персенг. Надолу е Смолен, ме не се вижда. Ето сега тук се вижда Караджов камък. Ето проличава си. Караджов камък. И тук някъде сега е Кръстов връх. Е, това е майма, не съм сигурен. Това трябва да е. А, Белинтаж. А, Белинтаж се вижда. Ето го. Да. Ето ги скелите на Белинтаж. Така наречения свещен триъгълник се вижда. Тук има интересни скали. Не ми се срещат в Родопите. Общо взето така, оттам е връх Червената стена, от който снимах преди малко и така. Много е жег ужас. И ветър, няма никакъв ветър да подухте малко да... Нищо няма в тия Родопи. Това е горе до гледката. Айде.